Здравейте, аз съм Иво и работя като нинджа в интернет. Сега обаче заминавам много околосветско пътешествие и се налага да се разделя с половинката в живота ми. Съжалявам, няма да имам време за теб. Обаче ще взема камерата. Ето виждате я там. Ще ми трябва. Друго нещо, от което смятам да се отърва, са черните дрехи. За сметка на това ще са ми нужни чифт черни очила. Тъй като там, където отивам, е топло и слънчево. Мрази гадното време и оставям и него тук. Все пак зимата не е сезон, това е окупация. Третото нещо, от което със сигурност се нуждая по време на своето пътешествие, е хубав пътеводител. Затова съм приготвил най-добрия. Галактическият от Дъглас Адамс. Ако искате да ми помогнете да сбъдна своята мечта и да замина около галактическо пътешествие, гласувайте за моя клип.